Витамин D е изключително важен витамин, който има силен ефект върху много системи в нашето тяло. За разлика от другите витамини, той функционира и като хормон и всяка отделна клетка в организма има рецептор за него. Тялото създава самостоятелно витамин D от холестерол, когато кожата е изложена на пряка слънчева светлина. Той се среща естествено и в някои храни като мазна риба и млечни продукти, въпреки че е много трудно да се набави в достатъчно количество само от диетата. Дефицитът на този важен витамин е често срещан проблем. Смята се, че около 1 милиард души по целия свят имат ниски равнища в организма си. По данни на Българското дружество по ендокринология, близо 80% от населението в България страда от липса на витамин D. Сред основните причини за това са затвореният начин на живот, наднорменото тегло и замърсяването на въздуха. Недостигът на този витамин е отговорен за появата на редица неблагоприятни промени в костите, косата и мускулите, както и за развитието на някои сериозни заболявания. Повечето хора обаче не осъзнават, че страдат от дефицит, тъй като симптомите в началото обикновено не са ясно забележими. Възможно е да не ги разпознаете лесно, дори когато оказват значителен отрицателен ефект върху качеството ви на живот. Ето някои от признаците на недостиг, за които трябва да сте много внимателни. 1. Нисък имунитет. Една от най-важните роли на витамин D е поддържането на силна имунна система, която да може да се бори ефективно с вирусите и бактериите. Витаминът директно взаимодейства с клетките, които са отговорни за борбата с инфекциите. Ако често се разболявате, особено от настинка или грип, ниските равнища на витамин D може да са основен фактор за това. Установена е пряка връзка между витаминния дефицит и честите инфекции на дихателните пътища. 2. Изтощение и умора. Постоянната умора може да е признак за недостиг на витамин D. За съжаление, това често се пренебрегва като потенциална причина за изтощението. Понижените равнища на витамина причиняват хронична умора, която има сериозен отрицателен ефект върху качеството на живот. В такъв случай приемът на добавки помага за подобряване на енергийните равнища. 3. Болки в костите и гърба. Витамин D помага за поддържане на здравето на костите по различни начини, един от които е подобреното усвояване на калций от организма. Болките в гърба и костите може да са признаци на понижени равнища на витамин D. Наблюдава се също пряка връзка между дефицита и хроничната болка в кръста. 4. Депресия и тревожност. Депресивното настроение, тревожните мисли и паник атаки може също да са признак за недостиг на витамин D. Учените свързват понижените равнища на този витамин с депресията и чувството за тревожност. Приемът на витамин D помага за значително подобряване на настроението, особено през студените месеци от годината. 5. Понижена костна плътност. Диагнозата остеопороза също може да е индикация за недостиг на витамин D. Получаването на достатъчно количество от този витамин е важно за запазването на костната маса с напредването на възрастта. Витамин D играе решаваща роля за усвояването на калция и метаболизма в костите. Много хора с понижена костна плътност започват да приемат повече калций, но често забравят за витамин D. 6. Мускулна болка. Причините за мускулни болки често са трудни за определяне, но съществуват научни доказателства, че недостигът на витамин D може да бъде потенциална причина за мускулни болки както при деца, така и при възрастни. Това обяснява защо голям процент от хората с хронични мускулни болки имат този витаминен дефицит. 7. Световъртеж. Когато става въпрос за липса на витамин D, световъртежа и главоболието са едни от най-често срещаните последици. Недостигът на витамин D в кръвообращението може да бъде свързан с повишаване на кръвното налягане. Това от своя страна води често до силно главоболие и световъртеж, които могат да попречат на нормалното функциониране. В такива ситуации е необходима задължителна консултация с медицинско лице,
което да установи причините и да направи изследване за нивата на витамин D в организма. 8. Проблеми с очите. Имате често зачервяване, неприятна болка или сухи очи. Причината може да се крие в ниските равнища на витамин D. Симптомите се обострят с напредването на деня и варират от болезнено усещане за пясък в очите до зачервяване или дори временно замъгляване на зрението. Ако не можете да прекарвате достатъчно време на слънце или сезонът и климатичните условия не го позволяват, опитайте тези топ 10 източници, богати на витамин D, които ще ви помогнат да набавите на организма си нужното количество. 1. Гъби. Гъбите са вкусни и пълни с антиоксиданти, но също така те са една от малкото вегетариански храни, богати на витамин D. Порция от една чаша гъби, които са били изложени на пряка слънчева светлина, съдържа количество витамин D, което отговаря на необходимата дневна доза. Подобно на хората, гъбите могат да произвеждат собствен витамин D при излагане на ултравиолетова светлина. 2. Яйца. Можете да се погрижите за здравето си и с този сравнително евтин, но достатъчно висококачествен източник на протеини. Яйцата са чудесно допълнение към всяко хранене за деня и са пълни с важни хранителни вещества. Яйчените жълтъци са добър източник на витамин D, който лесно можете да добавите към ежедневното си меню. Жълтъкът на едно голямо яйце съдържа около 10% от дневната доза витамин D. Но трябва да знаете, че свободно отглежданите кокошки с достъп до слънчева светлина произвеждат повече витамин D в яйцата си, отколкото тези, които живеят на закрито. 3. Сьомга. Ползите за здравето от тази популярна риба са много. Изберете сьомга като отличен вариант за здравословна и вкусна вечеря поне през един ден от седмицата. Мазните видове риба и морските дарове са сред най-богатите естествени източници на витамин D. Допълнителен бонус е, че много от тези храни са богати и на полезни за сърцето омега-3 масни киселини. 4. Сардини. Тази риба също има високо съдържание на омега-3 масни киселини и витамин D. Две консервирани сардини съдържат 10% от дневната доза витамин D, но те също така са чудесен източник на калций, който може да подпомогне здравето на костите. Сардините също са богати и на витамин B12. Можете да им се наслаждавате направо от консервата или да ги добавяте към любимата си салата. 5. Черен дроб. Черният дроб е пълен с хранителни вещества, което го прави една от най-полезните храни на планетата. Той се използва в много ястия, но ако не харесвате неговия вкус, другите храни в този списък могат да ви осигурят същото количество от този важен витамин. 6. Прясно мляко. Калцият е основното полезно вещество, което ни идва на ум, когато говорим за прясното мляко, но то е богато и на други полезни елементи, включително витамин D. В чаша прясно мляко се съдържа количество витамин D, осигуряващо 10% от препоръчителната дневна доза. 7. Рибено масло. Един от най-добрите натурални източници, богати на витамин D, е рибеното масло. То се използва от години за превенция на този дефицит. Например, само една супена лъжица рибено масло съдържа витамин D, отговарящ на двойната дневна доза за възрастен човек. 8. Соево и бадемово мляко. Повечето храни, богати на витамин D, са животински, но съществуват и растителни източници, подходящи за вегетарианци. Такива са соевото и бадемовото мляко. Проверете етикета на любимата си марка ядково мляко, за да установите точното количество в една порция. 9. Сирене, кашкавал и други млечни продукти. Тъй като млякото е чудесен източник на витамин D, получените от него продукти са също толкова полезни. Сиренето и кашкавалът са известни със своето съдържание на витамини и минерали. Така че трябва да включите повече млечни продукти в ежедневната си диета, тъй като те са богати на витамин D и други полезни хранителни вещества. 10.
Добавките са необходими, ако не получавате достатъчно витамин Д от диетата си или от слънчевата светлина. Те се различават според дозировката, защото необходимото количество зависи от индивидуалните текущи равнища на витамина в организма. Затова е добре да проверите своето състояние, за да изберете най-подходящата доза за вас. Това става с кръвен тест, като вече има и удобни домашни тестове. Количеството витамин Д, което е необходимо да си набавим за коригиране на дефицита, зависи от неговата тежест и вашето индивидуално медицинско състояние. Приемът на витамин Д е препоръчителен с храна, която съдържа мазнини. Приета по време на хранене добавката с витамин Д има 1/3 по-добро усвояване. Препоръчително е да се изследвате след 2 до 3 месеца от приема на добавката, за да сте сигурни, че серумните равнища на витамина се покачват. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.